Здравейте, приятели! Седмицата е към края си, а днес ще ви покажем как да си направите такива лодки от чушки. Нужните ни продукти за тях са 4 големи чушки, 1 яйце, 100 грама колбас по избор, 1 чайна лъжичка брашно, 1 супена лъжица кисело мляко, четвърт чайна лъжичка сода, стрък копър, 50 грама кашкавал, 150 грама сирене, черен пипер и сол на вкус. Започваме с нарязването на продуктите. Първо нарязваме колбаса на дребно. После нарязваме и копъра на дребно. Кашкавала, разбира се, вместо да режем, настъргваме на дребно. Следва да нарежем и чушките наполовина надлъжно. След като сме ги нарязали, ги бланшираме за 5 минути, като после ги потапяме в студена вода, за да спрем моментално процеса на готвене. А сега пристъпваме към приготвянето на плънката. В купичка чукваме и разбиваме едно яйце. Към него прибавяме содата, черния пипер, брашното и киселото мляко, като неспирно бъркаме в това време. След това добавяме и натрушаваме сиренето и отново бъркаме, докато сместа не стане хомогенна. Накрая добавяме и нарязания колбас. Продължаваме, като намазним тавичка за печене и в нея подредим чушките, които пълним с плънката. Накрая ги ръсим с малко от настъргания кашкавал. След това ги пъхаме в предварително загрятата на 180 градуса фурна, докато кашкавала не хване златиста коричка. След това нашите вкусни лодки от чушки са готови за похапване. Да ви е сладко!